В сянката на модерна София стои тази изоставена сграда. Построена през 50-те години на миналия век, тя е била място, което е спасявало животи и е давало надежда. Днес обаче е просто празна обвивка, оставена на милостта на времето. В отговор на нуждите на жителите на западните квартали е изградена тази сграда. Тя е замислена като модерен за времето си медицински център. Кабинети, лаборатории и специалисти правят това място център за здраве и грижа в продължение на десетилетия. В продължение на близо 50 години тази сграда е символ на надежда за хиляди хора. Тук са работили десетки лекари, сестри и лаборанти, посветени на здравето на своите пациенти. Това място е било част от живота на поколения софиянци. С времето обаче сградата започва да остарява. Системите й за отопление, разчитащи на нафта, стават неефективни и скъпи за поддръжка. В началото на 2000-те години лекарите и администрацията взимат решение да се преместят в друга сграда. 2000-та година този здравен център затваря врати завинаги. След затварянето, сградата бързо губи своята функция. Без поддръжка и грижа, тя се превръща в руина. Днес помещенията, които някога са били пълни с живот, са празни и мрачни. Стените са обрасли с графити, подовете покрити с прах и боклуци. Отоплителната система е открадната, а коридорите са станали свърталище на клошари. Места като това разказват историята на едно време, което вече го няма. Те са напомняне за това как обществото се променя, но и какво губим по пътя. Дали тази сграда ще бъде разрушена или преустроена, това остава неизвестно. Но днес тя е паметник на миналото и урок за бъдещето. София продължава да расте, но какво оставяме зад себе си? Сградата мълчи, но въпросът остава: ще я помним ли или ще я оставим напълно да изчезне?